máme sobstvenú kolekciu kecuve. Rozsúvarujeme prvý tený kecuve vo skvalenorove. Gotováme my, znenávame sa s našou sobstvenou zrnenou zakúska. Дадем старт на нова поредица, в която посетихме едни от най-странните хотели в света. Това е гадната нощ. Абсолютна мъка. В 2023 беше най-успешната интересна година до сега. С днешния забързан начин на живот често се губим в настоящето и постоянно гледаме само напред в бъдещето. Но понякога трябва да спрем за момент. Да погледнем назад и да оценим нещата, които са ни се случили. Нещата, през които сме минали и които сме постигнали. И да бъдем благодарни за всички забавни моменти. Ела се губ. Да се пейка. Незабравими приключения! Его, това е твоето родно място. Вече всичките братчета сме се събрали. Его, това мама ли е, бе? Ма вие познавате ли се, бе? И специални спомени. О, Боже! Заради които сме тук, днес и сега. Тази година в Анди Студио публикувахме 46 видеа. Или над 21 часа и 35 минути видеосъдържание в канала. За да изгледате всички качени клипове в Анди Студио за 2023, ще са ви нужни почти 24 часа. Но споко, няма да ви мъчим, защото в това видео ще си припомним всичко, което се случи. Без да се бавим повече, ето защо 2023 беше най-интересната и успешна година до сега. Айде на здраве на всички! Какво е това? Това друг самолет е! Друг самолет! Може да умра, но ще е частен самолет. Тази година продължихме да бъдем шумни и всичко се случваше с гръм и трясък. Чакай, чакай! Е, дошъл е тук да бе... Ще ни бие той. Искам да се видя в огледалото. Хора, в реката съм! Аз не съм вярвал, че ми дадеш чето Янди в клетката, брат. През 2023-та каналът натрупа повече от 80 милиона гледания и над 90 хиляди нови абонати. Това са над 200 хиляди гледания на ден. И тогава, приятели, дойде лятото на 2023-та, когато официално завърнахме пранк видеята в канала. А първия пранк за сезона беше видеото, в което Анди, Крис и мексиканеца напълниха колата ми с 1000 дюнера. Оу, лад, погледнете предното стъкло, бе! Тотално запълнено. Няма къде да се влезе, няма как човек да стъпи вътре. Когато заварих колата си пълна с дюнери, бях супер объркан, но въпреки всичко това влезнах вътре, запалих колата. Оо, запалих! И тръгнах. Пранковете продължиха с пълна сила, след като превърнах стаята на Анди в Барби къща. Пренесохме Барби в леглото на Анди. Брат, това е толкова яко! Ей, йоу! Чай, какво? Ама защо ти харесва? И шоколадовата фабрика на Уили Уонка. Тук мирише на мъфини и на тесто. Убих го. Излъгахме Дени, че няма да идваме на морето с него. Давайте, как бе, че ще почил. А след това тайно отидохме и обрахме хотелската му стая. Това дали мога го проведем? Давай да го караме към някоя заложна къща, това цяло. Дали да го проведем, върваме. Нищо, това е мъци и още ни приятели. Ама аз как да изглеждам кът хърдето? Анди, изглеждаш ми притеснен. Това е първия пранк, за който ми изглеждаш мега нервен и притеснен. Да, защото брат ще ми се разсърва. Здрави ли са ми? Ма нещо да не би течение. Верно ли? Не, ограбили са ме. Ебан!
Почил ти е без нас, така ли, бе? Превърнахме стаята на Крис в магазин за новите ни APG кецове, които се разпродадоха за по-малко от 7 дни, а хиляди от вас се обуха с тях и си ги носят с кеф всеки ден. На пролет очаквайте и новата ни колекция с Runners. След APG кетчовете е време за APG маратонките. А за Хелоуин трансформирах стаята на Анди в истинска къща на ужасите. Между другото е доста притеснително колко добре Ния опакова трупове. Сякаш има опит в това. А сега, хайде да забързаме нещата! Изхвърлихме през прозорца в гигантска пряска сняг! Отидох за първи път на борба! Майко! Ядох спагети, докато правя лицеви! Правих лицеви с Алексчето на гърба ми! Ева ми направи плитки! Алексчето ми лакира ногтите, а след това ме гримира! О, да, тупай ме, натупкай ме, наблескай ме! Показах и 17 сантиметровия си банан! После правихме кекс заедно. Аз ти слагам пропорцията, която тара, ти бъркаш. Това не е бъркалка, това е за чукан. Станах дебел. Чекалите дами. Станах спокоен. Спокоен съм вече. После пак се изнервих. Не бе, не бе, чакай бе. Направих ботъл флип без да гледам. Помислихме, че сме видяли призрак. Нещо вътре има! Има нещо в камиона! Ядох Fortnite храни в реалния живот. Освен това, правихме театър с Анди Вистела. Подарих лисица на Мъци. Сварях маски в музея. Посетих най-големия магазин за гумени патенца. Купих си очилата с акули. Разхождах хлама на гъишка. Ох, знам, че си тъжен. Знам, разбирам. Майка ти се разведе с мене, няма да я видиш повече. Отиде за мляко. Пусах се на сърф симулатор и беше пълен провал. What the fuck? И направих мексиканска сделка с дюнери. И ако Дани тръгне да слиза надолу, да извъннеш и веднага ни кажеш. Това за 3 дюнера, не по-малко. Добре. Айде. Оцелявах сам на лодка в изоставено езеро и успях да хвана риба. Yes, baby! Джунглирах с мандарини, завъртях баскетболна топка на пръста си, получихме доставка на храна с помощта на въже и кофа, превърнах се във ветропоказател, за пръв път отидох на солариум, посетих леден бар и пих ледени шотове. На здраве! Заедно с Крис и Анди станахме деца на аквапарк, а видеото стана най-гледаното за тази година. Над 1 милион гледания за по-малко 6 месеца. Качихме се на люлка на ръба на небостъргач. Живях цял ден в оранжев цвят. Подарих цвета на непозната момиче на летището. I wanted to give you this tulip because it's for you. I think you're very beautiful. Thank you. Have a great day. Bye bye. Разходих се по крилото на самолет. Си се разхождам и нищо не може да ме спре. Станах пилот на самолет. Положението е много зле. Излита пълен аматьор. А малко след това го разбих. Авария! Авария! Изтре алармата! Па друг самолет! Друг самолет! Подарих полет със самолет на Анди за рождения му ден. Айде! О! Чао, брат! Мене между другото ме е страх. Най-вероятно е така. И това беше наистина специален момент. Погледнете! Ето го, той излетя! Но това не е всичко! Заедно с Анди, Крис и Sunday Habit издадохме нашата втора фентази трилогия. И дори заснехме кратко филмче, с което историята да оживее. Тази година участвахме в Песента на Дени няма цена, а аз участвах и в новия епизод на коледния сериал Повярвай в мен. Извинявай. Те те познавам, бе. Където с Денката отново се скарахме. Абе, ти къв ти е проблема с мене, бе?
Щастливи сме, че тази година успяхме да направим добро. И заедно с нашите приятели да съберем над 6000 лева за благотворителност. За благотворителност! Да. Нали някакви пари да ви дам? Ей, хвостата! Барат! Не. Чакай за тебе. Не. Това са по 50. 2000 лева от Любо. Поздравявам ви, че правите такива инициативи. Хубаво да се дадат такива примери. Ще ги отвоиме. Ето това е сумата. Аз ще отруя сумата. Което ще дарим. През тази година се случиха много неща. Напишете долу в коментарите кой е вашия любим момент от Анди Студио за 2023. Благодарим ви, приятели, че бяхте част от нашата 2023 и се надяваме да продължаваме да бъдем заедно през новата 2024. Чао!